И старт! Здравейте! Постоянно гледам видеа, в които се показва как алоето пречиства организма. Реших да го пробвам. И тук в България. Сипвам малко вода. И да кажем, че това сама с една вертикална локва с мечти, защото сме колко процента вода? Да кажем 90. И понеже аз съм нормален човек, това ще са моите замърсители. Аз съм пушач. И почвам. Една, две, три кутии месечно, седмично и повече. Много обичам да пия мента с мляко. Ето го алкохола. Разбира се, сладкото. Не мога без сладко, но се ограничавам. Ето пастички, тортички. Какво друго? Гадния въздух. Разбира се. И какво ли още не? Просто ще направя още малко, ето така, замърсяваме, защото съм на 38 години и съм си замърсила целият организъм достатъчно до тук. И какво съм направила? Взех на детето спагетите и това ще са моите клетки. Слагам ги. Да видим как всичко това действа на моите клетки, цялото замърсяване през целия моя живот. Волно или неволно. Ще ги разбъркам, за да видим как се отразяват всички токсини и гадости за 38 години. Не знам дали се вижда. Аз така ленче ще ви ги покажа. Много добре. Ето една клетка. Ужасно лилава. И черна, тъмна. Вада я. Втора клетка. Ужасна. Просто потресаваща. Ето и третата. Нямам думи. Гадост. Това е високия холестерол, триглицеридите, преддиабетните състояния. Абсолютно всичко това е от затлачване на организма ни. Така, какво се казва? Пийте много вода. Добре, ето сипвам тук вода. Наливайте с вода. Разбира се, че е полезно. Не казвам да не пиете. Но слагаме тези клетки в водичката. Сега ще видим дали нещо ще можем да изчистим с пиенето на вода. Така. Слагаме и ние пиеме вода. Пиеме вода. Нищо не се случва. Само да ви кажа. Ето ще добавя още малко вода. Пиеме вода. Най-много да се разтворят спагетите. И какво ще направя аз? Ще отделя мръсната клетка. Не знам дали се вижда. Много е светло в момента. Тя е много черна. После ще ви я покажа. А тук ще си ги върна обратно в организма. И ще пробвам с алоето. Дали аджеба става така, както по щатските клипчета. Ето. Чист гел алоe. Да кажем 2-3 глътки. Хора, сега ще видите. Разбърквам. Просто наистина. Айде още 2 глътки ще добавя. То се вижда вече как побеляват клетките и как се чисти нашия организъм. Наистина е така. Все си мисля, че има някаква лъжа. Погледнете водата. Хоп! И тя вече е чиста. Чиста. Все си мислех, че нещо друго слагат. Аз съм сложила само йодосепт. И водичка. И пиейки алоe повечко време, сега ще ви покажа разликата. Потресаващо. То неутрализира всички токсини в нас. И клетките са ми бели. Искате ли да видите? Гледайте. Бяла. Сега ето тук ще ги оставам на слънчица и ще взема телефона да погледнете. Просто не е истина. Водата се избистри, демек моето тяло. И сега ще ви покажа за какво става въпрос. Само забележете разликата. Виждате ли?
белите и тази, която чрез пиене на вода не успяхме нищо да направим. Хора, действа, наистина. Чистете се с алоe, нищо не ви пречи. Хайде. Дано съм ви била полезна. Чао.